Десетина протестиращи се събраха за снимка пред сградата на областната администрация днес по обед. Толкова бяха и охраняващите ги полицаи. Недоволството от това, че полицията поиска отлагане на събарянето на незаконните ромски къщи, обобщи Антон Николов, познато лице от протестите срещу електроразпределителните дружества през зимата на 2013. Той заяви, че аргументите на полицията са скълъпени. За мен лично това е политическо решение. Явно на някой не му е удобно две седмици преди изборите да събаря незаконни постройки. За мен това нещо е саботаж на работата на общината. На протеста присъства и Елена Ваташка от Националното сдружение на футболните фенове. Тя призова повече хора да се включат в протеста. Мисля, че всички политически партии ще платят изключително тежка цена за това безпринципно поведение и за това разделяне на хората в обществото, защото или има закони за всички, или няма закони и започва всеки да търси начин да не ги спазва. Събарянето на 50 незаконни ромски постройки трябваше да започне на 12 май сутринта. Решението на Общинската администрация да премахне първо къщите, които са най-близо до парка Ясмото от 2013 година. Заповедите за това са връчени на ромите през есента. Писмото на кмета на община Стара Загора Живко Тодоров до полицията, с което се иска съдействие за датата 12 май, е изпратено на 23 април. След съвещание на 9 май обаче става ясно, че полицията отказва да осигури опазването на обществения ред. Намерението на Общинската администрация е да премахне около 100 незаконни постройки в Лозенец на три етапа.